имам удоволствието да обявя лауреатите на днешното състезание. Обичайните са подозрени или? Резултатите показват, поне според мен, едно добре балансирано трасе. Най-висок резултат от кръг 28 точки, което означава 2 пропуска, който е повторен 2 пъти от двама различни участници. На трето място с 50 точки Панайот Наков. Браво! Техно. Мерси! Благодаря за това трасе. С чувство на мускетарско разочарование и съпричастност държа да обявя, че Валю има 49 точки и беше накосан да завоюва първата мускетарска титла. Нарочно го направиш, защото трябва да се настрелва с Панчо. На второ място с 53 точки Милен. Браво! И отново, което е също удоволствие за мен, много спорна борба между първо и второ място. С 2 точки повече, 55 точки, Божо. Браво! Браво, Божко! На лауреатите честито! Снимка? Снимка. Айде след това обща снимка. Браво! Айде съберете се за обща снимка и така. Обща снимка на всички, Айде, заснимахте ли се? доколкото могат да хванат Без светкавиците. фотоапарата, ако натиснеш, ще направиш и снимки. Само светиш. Някой не свети, е. Има ли някой, който да го няма? Огито. Няма да каже. Отблизо снимайте на максимално широкоъгълно. Защото тия светкавички са слаби. Аре, Весо, ела тук идете. Аз. Намали го. Аре, Веско, айде да влезеш ти в кадър. Стига си ни